където става ученици. Знам две да пишат малки стъпчици, полиотяка ученици, кисички чертици. Знам две да бъдам вече до 105, чето буквара първа морето. Съставяйте го приблявничко, първо, а двете става ученичко. Yeah.
когато се разделяме, даваме тази обещание. Ние, мармуримите, се обещаваме един друг да не се забравяме, да ценим приятелството от деца и да сме добри сърца. Днес се затвори страницата на детската градина, но се отваря първата книга, наречена училище. Нека тя бъде за вас интересна дечица, увлекателна и много полезна. На добър час! Благодарим, родители, че ни се доверихте и вашите деца бяха част от нашето голямо семейство. Сега ще получите своите първи дипломи от госпожа Минева, директорка на училището. На детската градина, по желание, да имате още много дипломи. А след това, когато децата си получат дипломите, ще отидем горе в нашата занималня, където съответно абитуриентският бал ще продължи. Мили деца, мили бъдещи първокласници, колко бързо изминаха 4 години. 4 незабравими години в нашата прекрасна детска градина. Какво ли ни се беше случило? И хубави неща, понякога сълзички, понякога много тъжни, понякога много радостни. Много игри, много учене, много създаване на нови, много нови приятелства. Днес сме се събрали по един малко тъжен повод да се изпратим за училище. Но и поводът също е и весел, защото днес показваме колко много сме пораснали, колко много сме учили, колко сме добри. Мили деца, днес завършвате детската градина. Вие много пораснахте. С тези удостоверения, които ще ви раздам, аз удостоверявам, че вие много сте подготвени за училище. Тук са вашите учители, директорът на училището. Те ще видите и видяха, че вие много добре сте подготвени и сте готови вече за училище. И така да преминем към дългоочакваните дипломи. Първият е Алберт Иванов Валев. Ивайло Валев, заповядай. Честито. На добър път в училище. Анелия Методиева Александрова. Заповядай. На добър път в училище. Честито диплома. Анастасия Ниджахатинова Юсинова. Къде Ани? Ани, честито завършване. Жива и здрава да бъдеш. Благодаря за хубавото цветенце. Виктория Цветанова Трифонова. Вики, честито завършване. На добър път в училище. Георги Бисаров Врачовски. Гошко, заповядай. Честито завършване. Жива и здрава да бъдеш. Много честито. Емилия Ивайлова Мачева. Ето йо. Еми, честито завършване. Всичка. Училище да бъдеш. Ивелина Стефанова Купринска. Иве, честито завършване на детската градина. Отличничка в училище. Дай пускай. Инес Денис Нижа. Инес, честито завършване. Ладила, сега ли заповядай и да бъдеш отличничка в училище. Благодаря. Дай ми го. Калина
Марианова Дешкова. Ето. Каринче, честито завършване. Благодаря. Много се порадвам. Благодаря за хубавия букет. На добър път. Милко Стефанов Доневски. Мими, честито завършване. На добър път на училище. Как се ръчичката? Симона Божидарова Смиленова. Честито завършване. Християн Младенов Николов. Призи. Честито завършване. Цветелина Анатолиева Илиева. Цвети, заповядай дипломата. Честито. На добър път в училище. И Юлия Юли Маринова. Муче, честито завършване. Заповядай дипломата. Всички се получиха дипломите. Академична традиция, шапките се хвърлят. Нека да хвърлят поне още три пъти шапки. И като завършат средно, и като завършат висше, и като станат магистри, все да хвърлят шапки и да им върви на децата.